Фасадата е основният фактор, който гарантира микроклимата в помещенията. Тя гарантира поведението в дългосрочен план за самата сграда и как ще се чувстват обитателите вътре. Абсолютно аналогична е на кожата в човешкото тяло. Както се грижим за нея с внимание, така трябва да се грижим и за фасадите в сградите. Изборът на профил за прозорец не е лек процес, има много фактори, които са непонятни за масовия потребител. Освен броят на камерите, които са известни за всички, се съобразяваме с обема на самите камери, с броя на уплътненията, къде са позиционирани те. Това е изключително важно. Направихме проучване и в резултат профила на ВЕКА отговори на всичките ни очаквания, така че живущите в сградите, които ние строим, да се чувстват максимално комфортно с дълъг период от време. При тройния стъклопакет основният фактор, който търсим, е шумоизолацията. Топлотехническите характеристики биха се постигнали и при двоен стъклопакет с някои специфики, но тройният ни дава максимална гаранция за комфорт от гледна точка на шума в помещенията. Факт е, че той постига най-добра топлоизолация, максималната, която може да се постигне с троен пакет. Основното предимство на тройния стъклопакет, освен топлотехническите параметри, е шумоизолацията, която не може да гарантираме с другите конфигурации от стъкло. Принципът на работа при екипа на Азимут е безкомпромисен. От етапа на проучване до етапа на изпълнение през етапа на контрол. Основното предимство при сградите от квартал Азимут е прецизната работа на екипите. При нас няма компромис. При нас има цел за максимално качество, която гоним.